Вече две седмици жителите на 10 плевенски села са принудени да измислят начин да си набавят вода часовете между 13 и 17 часа и от полунощ до 5 сутринта на следващия ден. Няколко дни доада водата след 5 часа. През деня нема. Сега, като си отида да се къпа, ще връща някаква работа, докато доде водата. Много трудно, нито за пране, нито за готвене. Това са дължи на вода, нямането на вода, изворите, които са пресъхнали, няма дъждове. Края на месец ноември няма да има вода. Е, това е, докато направят новото съоръжение, което да направи повече вода, за да може да се разпредели за селищната и градската система тук по селата, така ще бъде. О, само е пресъхнал. Просто си стоим без вода. Приятно е, честно казвам. Търпиме, нямаме друг избор. Купуваме си минерална вода от магазина. Така се справяме. От 12 до 5 и от 11 в тъмната част до 5 сутринта. Неудобно е и доста от дълъг период режима. За други обаче въведения режим на водата е нещо нормално. Еми, аз съм сама. При мен няма проблем. Аз нямам проблем. Сама живея. Наливате си вода? Наливам си вода или пък не ползвам в тия часове. Аз съм на втори етаж, така че до последно при мен спира. Но за пръв път от много години това се случва, да спират водата в Плевен. Аз не са къпа, не са мия. Към тази мярка се прибягва в случаите, когато подаваните водни количества не са достатъчни, да се осигури непрекъснато водоснабдяване. От ВИК посочиха, че режимът на водоподаване в Плевенско може да бъде отменен при промяна в ситуацията.